първият лаптоп. Osborne 1 беше първият произведен комерциално успешен портабл компютър, кой во продажба беше пуштен на 3 април 1981 година от страна на Osborne Computer Corporation. Тежи 11,1 кг, а неговата цена кога беше лансиран изнесуваше $1795. Користел оперативен систем CP Cross M. Имаше централна обработувачка единица Zilog Z84 МГц и RAM мемория от 64 кБ. Неговите димензии се: ширина 20,5 инчи, висина 9 инчи и длъбочина 13 инчи. Osborne 1 беше развиен от Адам Осборн и дизайниран от Ли Фелсенщайн. Неговият екран е 5-инчен и е монохроматски, со електрична енергия се напојувал директно от фиксен приклучок, штекер, бидејќи немал мобилна батерија. Користел 5.1 крос 4 дискети за складирање на податоци. Тастатурата му е куверти.